7 за щастие. 7 е яко, че това. Ще направим. Ники Радованов, какво мислиш за трапа? Мене ме немата шакли беше, как се намерихте с War of the Masses и скоро да очакваме ли нов мърч на Out in Space? Ими, не бе, какво мисля за трапа? Кефи ме. Кефи ме, че блъска, братле, има заряд в битовете, не ме кефат те там, дето му се пробват. Има изполучливи, нали, по-малко. Иначе трапа ме кефи, мене ме няма, брат, то беше на един тейк в студиото. Бам, бам, колко да тествам бите, как се случат нещата и замина. Въобще не съм се пънал. С War of the Masses 180 като работеше. Сигурно не знае, това е... Имаше един клуб на Спенснята и на OCG. Да, той говори за него. Да. И там ни беше, понеже OCG са от Видин, там си е видинска схема си беше, си цъкахме лайфчета. И покрай лайфчета, които правихме там, аз реално се запознах с Васето и с Марто. Решихме да направим аз са видеали и оттам ни тръгна схемата. После в София 1000 предложих на Дело да ги викнем да... Да бачкат с нас София 1000 и така и до ден днес сме си заедно с тях. Иначе за трапа мисля само хубаво. Стига да направим добре. Нов мърч. Да, шима. Шима и им стайло нови неща и Out in Space-а. Свитчерчета мислиме да ви пуснем малко да ви топлят през зимата. Просто изисква, между другото, малко с дизайните сме тегави, така че ако има някакъв тип, който е зарибен да пусне някакви демота за дизайн, ние сме готови да Да ги разгледаме. Да, да ги разгледаме и след това видиш ли пък да ги финансираме тези неща и да пуснем разни работи. Но имаме идеи, време трябва. Лъчезар, респект човече. Искам да те попитам дали ще има нов солов албум, това говорихме, кога ще пускаш нови тениски, ето същото нещо и просто си ми любимото MC. Айбълте, брат, смисъл, да, ако си гледал интервюто, вече имаш отговор на въпросите. Няма да има нов солов албум или пък утре може да има. Не се знае. Но за сега не е планиран. Тениски ще има и свитчер ще има. Просто се въртиме върху някакви концепции такива относно дизайн. Какво да бъде. Но ще направим, колкото има. Милен Балтозанов. Е. Панелено включване. Live on spot, под снежинките. Планувани ли са или са спонтанни и да разкажа малко за всеки по-отделно, ще има още подобни, нали? Не са планирани, брат. Това са някакви текстове, примерно, които са дошли някъде, някога, докато ги изпълнявам, понеже са супер дълги, къде си спомням, къде на фри, там по някакъв начин. Това последното под снежинките бях взел камерката, която ползваме сега тая малката. Я бях взел на работа да сваля материалите от нея и си викам, ах, копе, имам камерка, вали сняг, викам, дай ще забием. Тук няма никой отзад. Тук няма никой. Между другото, то там... Гепарда. Спечваме копелета. И по едно време се замислих само себе си, защото ти е неудобно, бе, глупако, да правиш рап на обществени места. От кое се притесняваш? От това, че... Че те чуят или че няма да те чуят. Или по-скоро, че няма да те разберат. И се гледах след това на видеото с едно мишкарска, нали така, физиономия. И си викам, брат, смете, аз какъв робот съм, защо се спичам? Що... Да, според мен добре се измъкнали, много хора бих се спекли много повече, веднага ще да изгасят камерата. Аз ако съм стресът, ще дойде от това, че той идва в гръб. Ама аз наистина не го видях, брат, аз го видях реално в момента, в който периферията сигурно се чул, че хрупат, нали, снежинките. Спонтанни са тези неща, брат. Просто имам страшно много текстове, които висят и даже няма да спра, ще продължа да правя такива. И трябва да ви кажа, че тия уж наивните, недомислените ви деца, които си снимам, те ми правят повече гледане, отколкото по-страшни, нали? Абе, брат, аз не мога повярвам, че правят за един ден по 40 000 гледания тия неща, бе. По-натурално са, бе. What the fuck, ако искате това, че правят цял живот, бе. Няма проблеми. Знаеш колко има? По-натурални са, махам глас това вече. Всъщност това при гепарда, само да ти кажа, че ако не се снимаше само, примерно имаше някой, беше стои с камерата и те снима. Да.
Гепарда ще се обърне и се върне. Да, защото щяхме с двама да ги... Ей, как бе, викам, преданието мина без мърдър склад. Де, бе, брат. Не, това си запазваме. Те просто не знаят, че снимаме по-рано днеска и звънят ушки мрано. Да, да, днес снимаме по свето, пичове. На улиците се раздават по сън. А защо снимаме по свето? Ами заради мен, защото копелета, не знам, в смисъл и воля и друг живот, баща, е, как е бащенството? Готино е, брат. В смисъл, нямаш време много за личните си капризи и желания, но пък даваш време на нещо, което го заслужава. Вече имаш цел, дори когато преди си няма цел. Точно така, в смисъл, създал си нещо, което да се бори в този живот и трябва да му помагаш сега в началото. Даже да не кажеш, цял живот си помага. Успяваш ли да спиш нощно време? Не, брат. Нашата не е от поспаливите. Поне още е малко, тя е на 2 годинки, сега ще става. Не спи много. И как го понасяш това? Еми тегло ми е, нервен съм, брат. Изнервен съм. Може би в предишните части проличава, че импеца се е променил. Вече нямам решетка, филтър на... Е, ще пролича за хора, които знаят стария импец, как който аз. Който го познават, да. Става просто такъв, че напрекнато ми е, брат. Но съм щастлив, копале. Радвам се, изпълнен съм с смисъл вече. Има за какво, деца вика. Имаш какво да губиш. Това е най... печелившото. Добре, бе. Ами, какво ми те питах днеска? Беше хубаво да поговорим. Това моя тъпо въпрос. Въпрос. Не. Ами, що участвам в проекта Юмрук? За камера обаче. И... Точно си го помислих, викам, ай, аз ще го задам по този начин въпроса, пък после ще ми ще пара. И го сложих зад Дингер. Да, аз нямам готов отговор на това, за какво сигурно бих да се питам. Кефиме първо на тебе, да ти кажа, че това, което някои хора казват, че предаването е интригантско, само създаване и конфликти и това. Не, пичове, за първ път, кога камера не е нагледна, има предаване, което е мост между хората и изпълнителя, артиста, без значение дали MC, райтер, бибой. Има обратна връзка. Както виждате, в по-голямата част от нещата, които излизат, няма цензура. Тоест, предаването е една истина. Истината на хората. И се кефа, че участвам в Юмрук. Не знам дали до каква степен съм пълноценен и в плюс на крюто, което се занимава. Но на мен лично ми липсваше точно ето такова предаване, брат. И 359, да знам, че ти не обичаш така да се сравняваме, но аз като потребител ще си кажа. Нито 359 ме ангажираха с предаванията, които пускаха, нито някакви шибани телевизии, които се опитват да по някакъв начин да ангажират вниманието на хората, за да припечелят някакви интереси вследствие финанси. Никой. Ти, копеле, трябва да ви кажа нещо. Тоя човек го прави безвъзмездно това нещо. И ако тебе те е без арапа, нали, и се тупаш гърдите, че те е без арапа, трябва да го уважаваш това нещо. И аз го уважавам. И затова. Падна ми батерията на звука, но ние си го имаме. Ами, то всъщност може да се дефинира по друг начин. Бе. Всички говорят за каузата, всички говорят за културата, всички говорят за нещо по-голямо от елементарния хонорар на дадено парти. Но като се стигне до въпроса за действие, да. Няма никой, всички се кашират, разбираш, никой не иска да го прави безвъзмездно, да. И съответно никой няма право да иска после обратно, когато то започне да не е безвъзмездно, разбираш. Точно така. Но в България по принцип хората така правят, като ти кажа, айде да направиш ей си какво, ама за 5 лева ти кажа, или 50, или нищо, няма смисъл да го правя. Да. А всъщност, ти тия 50 срещу какво ги искаш, ти първо трябва да покажеш какво може да направиш, нали така? Не бе, по това си личат те, които много ги е без за културата. Отделно тук, това место, не е случайно е като музей, защото той не е само моето. В смисъл, много хора от средите са оставили, да, защото за това има дух. Да, но найема на музея го плащаш ти, а не аз, е. Той или фена, нали? Така че това нещо трябва да се обещава. Но пък всеки помага както може, един да снима, другия монтира. Затова и аз и Пешо и Нервака, братле, вярваме в тази идея и вярваме, че нещата могат да се случат, когато забравите аз в изречението и почне да има ние.
хората трябва да го ползват като трибуна налична, защото утре може да я няма. Тогава къде си кажете истината? Няма. И кой ще ви гарантира, че ще пусне така, каквото сте я казали, без да я намести? От друга страна, не дръжте нас отговорни за думите на гостите. Всеки е пълнолетен и се стои за думите. Оправете се помежду си нас. Интригата не ни интересува, нас не интересува истината на всеки един. Просто жалкото е, че за БГ рапа може да се говори повече за интригите в него, отколкото за градациите и за нещата. Затова не е виновно предаването, а сме виновни и ние. Юмрук, благодаря ти, че беше наш гост. Ева от. Айде, чао ви!